приятели, днес е Chinese New Year, всички хора са се облекли, всички хора идват тук и е много, много интересно за мен и за такива хора, които не са част от тази култура. Всички са изключително добре облечени и всички присъстват тук на тяхното празненство, така да се каже. Не мога да не знам точно какво е това, тази сграда. Предполагам, че е някаква от техните буддистки, като нашите църкви, в които те всички пристигат, за да отчитат техния празник. За мен беше много интересно и попитах момчето тук дали аз също мога да направя едно малко видео. Сега ви правя малко видео, за да споделя с вас как се празнува китайската нова година тук. Всичко е много красиво. Има много красиви дървета направени. Всичко е направено с техните, може би, пари, както нашите мартиници. Всички пристигат тук, разбира се, и какофонията е голяма, снимат се, много са красиви, всички са облечени прекрасно. Атмосферата е чудесна. Абсолютно невероятно. Мога да ви покажа и малко повече с пълното разрешение на хората тук. Всички са с електрониката и се снимат самички и са много, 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 много красиви.